Fingers и реших да ви разкажа още малко за акордите. Ако не сте се наслушали от предишните два клипа, продължаващи общо около 60 минути време, но този път бих ви показал някои лесни за използване в практиката неща. Това са акордите от системата Caged и мога да ги обвържа с теоретичния материал, който съм разказал преди. И съответно, знаете ли тях, знаете ли тези 5 основни акордови пръстовки, бихте могли да ги видоизменяте и да получавате множество други акорди. C, A, G, E, D. Тези пръстовки може да считате като удобни за свирене. Някои хора може да ги наричат каубойски акорди, други акорди в първа позиция, акорди със свободни струни и по други начини. Ето ви малко по-близо. C – пръстовка за до мажор, A – ла мажор, G – сол мажор, E – ми мажор и D – ре мажор. За незапознатите, там където има черна точка, трябва да слагаме пръст. Където има кръгче, трябва да има свободно звучаща струна. Където има хикс, струна, която не трябва да звучи в този акорд. Съответно, трябва да можете да се ориентирате какво представляват тези тонове като теоретична структура, за да може да ги използвате. Не само да ги запомните като пръстовки. Всеки акорд трябва да започва с основен тон, от който идва името му. Може по това да се ориентирате. Този тон е до. Съответно акордът би се казвал до нещо си. В случая до мажор. Ла. Ла мажор, сол, сол мажор, ми мажор и ре мажор. Останалите тонове може да анализираме, като разгледаме какви са интервалите между тях и основните тонове. Отбелязал съм с черни кръгчета основните тонове, с зелени кръгчета терцовите тонове и с червени кръгчета квинтовите тонове. Когато свирите акорди, ви препоръчвам по подобен начин да си визуализирате видовете на тоновете. Защото това би ви позволило да правите много интересни неща, ако ги разместите малко. Какво имам предвид? Помните от различните уроци, които съм публикувал по темата, терцовият тон би определял дали един акорд би бил мажорен или минорен. Ако терцовият тон е на голяма терца от основния тон, това означава, че акорд би бил мажорен. Ако терцовият тон е на малка терца, т.е. ако този бъде изместен тук, и вече разстоянието между двата е малка терца, тогава акордът би бил минорен. В случая обаче, този акорд има две повторения на терцовия тон, което означава, че ако изместя този тон, да, бих получил малка терца, но този няма как да бъде изместен по-надолу, защото той вече е на свободна струна. Затова, ако искам да изсвиря минорен вариант на тази пръстовка, би трябвало да изключа тона на първа струна и да изместя този. И съответно да изсвиря тонове на трето пракче, на първо свободна струна и първо пракче. И това би бил до минор. Тук аналогично. Този тон бъде ли изместен, бих получил ла минор. Ако изместя този тон, бих получил сол минор. Тук, в този случай, има нещо особено. В тази акордова форма
бих могъл да включа терцов тон, ако използвам свободна струна, или квинтов тон, ако използвам тона на трето пракче. Съответно, ако искам да изсвиря минорен вариант, няма как да сложа малка терца, тъй като това вече е на свободна струна, обаче мога да заменя този тон с квинтов и да изместя само този, би се получил сол минор. Ми мажор може лесно да бъде променен в минорен вариант, терцовия тон може да бъде изместен до свободна струна. Ре мажор може да бъде превърнат в ре минор. Терцовия тон може да бъде изместен до първо пракче. До мажор. Изместя ли терцовия тон тук и преместя ли четвърти пръст да държи основния тон вместо трети, тъй като вече би било неудобно. Изключи ли първа струна, би се получил до минор. Ла мажор. Мога да превърна лесно в ла минор. Сол мажор. В този вариант или в този вариант може да бъде превърнат в сол минор. Ми мажор може да бъде превърнат в ми минор. И ре мажор може да бъде превърнат в ре минор. Аналогично бих могъл да измествам квинтовите тонове нагоре и надолу. Ако изместя квинтов тон нагоре, бих получил увеличена квинта. И ако имам акорд, в който имам основен тон, голяма терца, терцов тон на голяма терца от него и увеличена квинта, бих получил увеличен акорд. Ако изместя квинтов тон надолу, бих получил умалена квинта. Ако искам да построя умален акорд, трябва да имам акорд, който съдържа основен тон, терцов тон, който е на малка терца от него и съответно умалена квинта. Квинтов тон, който е на умалена квинта от основния. Може да смятате интервалите спрямо основните тонове, както споменах. Тук имаме един основен тон, тук имаме основен тон в октава. Затова не е нужно да смятате теоретично как до диез трябва да бъде на голяма терца от ла, съответно ми трябва да бъде на чиста квинта от ла и така да търсите тоновете по грифа. Може да ги сравнявате с най-близкия основен тон. Ето това се личи, че е чиста квинта. След това е голяма терца. Ето ги примерите за промяна на звучността. Ето ви пример с до. Вече построихме до минор по този начин. Ако обаче изместим квинтовия тон полутон нагоре, бихме получили до увеличен акорд. Ето ла увеличен акорд. Сол увеличен акорд. Свирят съкратени форми, някои може да бъдат увеличавани с още тонове. Имайте предвид, че ако свирите увеличени или умалени акорди, може пръстовките да станат толкова неудобни, че да не можете да обхванете същия диапазон с предишните пръстовки. Та не се притеснявайте, ако трябва да ги опростите. Съответно, стигнах до сол, идва ред на ми. Ми увеличен акорд. Ре увеличен акорд. Аналогично умалени акорди. Когато свиря умален акорд, в случая с до,
няма как да изместя квинтовия тон тук, на трета струна по-надолу. Затова може да потърся квинтов тон, който би се намирал върху първа струна. Той би бил сол, тук на трето пракче, и може да използвам сол бемол. И ето какъв е резултатът. След това ла умален акорд. Сол умален акорд. Сол, си бемол, ре бемол. В случая трябва да намеря ре бемол някъде другаде, пак не мога да изместя рето от четвърта струна по-ниско, но имам квинтов тон на втора струна. Да мога да използвам него. И ето го резултата. Ми умален акорд. И ре умален акорд. Какво може да правим с по-сложните акорди? За тях можем да търсим тонове, които бихме искали да участват в състава и да заменяме повтарящи се тонове, които имаме в тези форми, с тези, които биха били по-необходими. Вместо да повтаряме един и същи тон няколко пъти, може да вкараме някой тон, който би променил звучността на акорда и съответно няма нужда да ги пазим чак толкова. Трябва да има поне по един от всеки необходим вид тон вътре в акорда, който ни трябва. Ето какво имам предвид. Да речем, че искам да изсвиря акорд до 7+. Мога да търся голямата септима малко под октавовия тон. Тоест, този бих си го запазил, защото все пак искам акордът да се казва долу. Този обаче не е нужно да го пазя, защото е повторение на основния тон. Бих могъл да го изместя до свободната струна. Съответно бих имал основен терцов, квинтов, септимов тон, голяма септима на свободна струна и още едно повторение на терцовия. Ако искам да изсвиря до 7, няма как да изместя този тон и трябва да търся септимов тон някъде другаде. Съответно, бих могъл да го търся над квинтовия. Ако помните от предишните уроци, съм казал, че ако трябва да жертваме някой тон, то квинтовият би трябвало да е първата жертва. Чистите квинти не биха влияли особено много на акордовата звучност, поради хармоничните им взаимоотношения с основния тон на акорда. Алтерираните квинти обаче биха влияли и затова те не трябва да бъдат изключвани. Съответно, точно над квинтовия тон бих имал малка секста, голяма секста, малка септима. И бих могъл да получа основен терцов, септимов тук за малка септима, основен терцов. Ако съм склонен да свиря обращение на акорд, бих могъл да изключа този тон, тъй като вече имам октава на него, вече го имам някъде другаде. Бих могъл да изсвиря квинтов тон ето тук, сол. Съответно бих имал сол, ми, си бемол ето тук, вместо този квинтов тон, до. И евентуално бих могъл да включа и ми. Какво бих правил с тази струна? Бих я заглушил. Бих оставил пръста си да я докосне леко, докато свиря, за да не вибрира и да не издава звук. Удряйки по струните, биха прозвучали всички, които не са заглушени, съответно без пета. Така аналогично може да видоизменяме и останалите акордови форми, за да получим септакорди. Местим до тук
имаме ла7+. Местим до тук основния тон, до основната струна ла7. С сол бихме могли да местим ето този тон. Съответно, ако искаме сол мажор, лесно бихме могли да изключим този квинтов в полза на този терцов и този да бъде изместен до тук за сол 7+ и сол 7. Ми 7+, ми 7. Ре 7+, ре 7. Ето как биха прозвучали. До мажор, до 7+, и съответно до 7. Като пета струна е заглушена. Ла мажор, 7+ и 7. Сол мажор или сол 7+, сол 7. Ми мажор, 7+, 7. За ми има и друг вариант. За ми 7 бих могъл да хвана септимов тон, измествайки квинтовия насам. Ето го, ми 7. Бих могъл и да удвоя септимовия тон, да го хвана и тук, намиращ се под основния, и тук над квинтовия. Защото имам основен на 2 струни, имам квинтов на 2 струни и така, заменяйки единият, всъщност имам основен на 3 струни. Моля ви, не ме порицавайте много жестоко. Мога да удвоя септимовия тон, заменяйки единият от квинтовите и единият от основните. И бих останал с основен на 2 струни. Това имах предвид. C, A, G, E, D. Стигнахме до ре. Ре мажор, ре 7+, ре 7. Съответно, искам ли да превърна акордите в минорни, трябва да изместя и терцовите тонове. Ако искам да правя някакви други видоизменения с квинтовите, бих могъл да измествам и тях, и вариантите са толкова много, че би отнело много време да покажа всички. Затова е важно да разбирате принципа и бихте могли да го правите сами. Някои от тези акордови престовки биха били много сложни, затова, както казах, може да изключвате някои от повтарящите се тонове в полза на важни тонове. И съответно, ако искате да местите тези пръстовки нагоре по грифа, трябва да вземате само важните тонове и да ги свирите някъде другаде. Ето, например, тази пръстовка, която използвах за до 7, може да бъде изнесена ето тук. И това вече би бил фа 7. Съответно може да се ориентирам, че ето това е основният тон. Фа. Оттам идва името на акорда. Тук беше до, фа. За имената на акордите трябва да се ориентирате по основните тонове или техните повторения в октави. Трябва да запазите поне един от тях и той може да ви дава името на нови акорди. Ето ви ми 7, изнесен нагоре по грифа. Вече това е ла 7. Защо? Защото тук имам ла и тук имам ла. Това са основни тонове. Ре 7+, да речем, може да бъде изнесен, хоп, и това вече стана сол 7+. Защо? Защото това е сол. И аналогично можем да получаваме и други производни на тези акорди. Какво трябва да правим, ако искаме да свирим по-сложни акорди? 9, 11, някакви с добавени тонове, някакви с извадени тонове. Ами, трябва да подходим по същия начин. Трябва да анализираме
кой тон на коя струна какъв би бил, сравнявайки го спрямо основните тонове в по-ниски октави, в по-високи октави. Ето, например, това е един вариант да изсвиря ре мажор. Това е обращение на ре мажор. Защо работи? Защото от основния тон за ре мажор имам квинтов тон. За ре мажор, под него мога да хвана терцов тук. Съответно, разширявайки тези пръстовки, които показах, до 6 струни, бихте могли да получите още повече повтарящи се тонове, които да измествате нагоре или надолу. И ето пример как едно обращение на ре мажор може да се превърне в ре ад 9. Терцовият тон е на 6-та струна, след това имам квинтов, основен, квинтов, основен и вместо терцов тук, вместо малка терца, бих добавил 9. При именуването на акорди в свиренето на китара бих могли да правим някои изключения с наименованията. Не защото задължително имаме нона в състава в случая, въпреки че тук имаме ре, ми е нона. Но не винаги бихме могли да имаме някаква точна нона. Важното е да имаме тон, който теоретично би се намирал на нона в следваща октава. Трябва да имаме тон със същото име. Тоест, трябва да добавя ми някъде и бих получил ре ад 9. Бих могъл да го добавя и тук. И тогава отново би било обращение, като ноновия тон би бил в хармонично положение. Нещо, което бихте могли да имате предвид, е, че акорди може да бъдат получавани като вземаме комбинации от различни акордови пръстовки. Ето един пример от Nothing Else Matters на Metallica. В този пример имаме ми минор, ето тук горе, с пръстовка производна на A или на La, покачена чак до 7 пракче. Съответно, основният тон тук вече е ми. Това не е ла минор, това е ми минор. Към този ми минор може да прибавим основния тон на 6-та струна. От този вариант на ми минор. Ето друг пример. Може да изсвиря ре минор 9. Какво имам в него? Имам тонове от пръстовката производна на до. Основен, терцов, септимов и нонов. Тази пръстовка може да си я представя като производна на до, обаче може да си я представя и като производна на ла. Ето тук ми е основният. Основен, септимов, нонов. От тук взех терцовият, от тук взех септимовият и ноновият. Би бил общ и за двете пръстовки. Съответно, ако искам да добавя и квинтов тон, може да си мисля как от пръстовката ла имам квинтов тон тук. И бих могъл да си поставя ако трето е така върху двете струни и да получа ре минор 9. За да се научите да разпознавате акорди само по пръстовки, препоръчвам да работите по обратния път. Вижте някоя сложна пръстовка. Вижте съставните ѝ елементи. Опитайте се да я оприличите на някоя от тези. И съответно опитайте да осмислите
кои тонове са разместени, ако има такива. Така бихте могли да откриете кой е основният тон и да разберете как се казва даден акорд. Имайте предвид, че един акорд може да се казва по много различни начини. Например, да вземем до 7. Той има тоновете до, ми, сол, си. Ако изфиря обращение на до 7, бих могъл да сложа си най-долу. Имам си, до, ми, сол. Съответно, бих могъл да си представя, че си е основният тон и че в този акорд има основен тон си, после до, който е на малка секунда от него, после нямам терца, после имам кварта, съответно този акорд би бил suspended с 4. След това сол би се падал секстов тон спрямо си и така нататък. Вместо да го кръстя обращение на до мажор, бих могъл да го кръстя по много сложен начин. Бих могъл да го кръстя секунд акорд до обращението на до мажор 7+. Затова препоръчвам да търсите най-простото наименование, ориентирайки се по тези основни пръстовки. Цялата тази теория може да ви се стори малко в повече, обаче ако я научите, бихте си спестили много повече време в пробване и в зубрене на форми, без да знаете защо са кръстени така, без да знаете различни варианти, мъчейки се, както има една, може би не много известна поговорка. 2 часа пробване спестяват 10 минути четене на инструкции. Надявам се тези ключчета да ви помогнат да напреднете много. Веднъж разберете ли логиката, постарайте се, направете го и свирането може да стане много по-лесно. Пожелавам ви приятно свирене и може да пишете коментари, искайки някакви други разяснения по различни теоретични теми, помощ за свирене, някакви практически съвети. Може да направя клипче за тези неща, които вие пожелаете.